Здравейте, любители на българската история и на канала История за всички. Тук се намираме на Моска вякра, заедно с други българи, които дошли да получат просветление. Едно време момиченцата са скачали от тук от ръба, когато са им били нещастна любов срещнали, несподелена. И тогава, тъй като няма лична драма, искрено и лични и други такива предавания, където да споделят своята мъка и да им улекне, те са предприемали този крайен ход. Разбира се, пропагандата на Атака и други партии прокламират това събитие като резултат от турското робство, но всъщност истината е някъде по средата, така че остава само ние да изберем правилната трактовка от наша гледна точка. И така, едно приятно място, най-източната точка на България, някъде около 40 и някой си паралел, може би, всъщност меридиан. Но който има интерес, нека провери в Google, там всичко е написано. И така, внимайте с парапети, защото са прясно сложени и може да паднете. Там виждате, това е към залива някъде, макар че това се тече. Ето една госпожа идва, която може би има проблеми с любовта, може и споделено или споделено. И питаме, моля, обърнете оператора насам, за да вземем едно кратко интервю от младата госпожица. Иска да ни се нахвърля. Ето, от моста исках да кажа, от скалата ще се... Без да се хвърляме. Не, няма. Защо? Споделена е вашата любов, така ли? Определено, този, който снима.